Здравейте хора, аз съм вашия любим Томас, който качва веднъж на година, но както и да е, това не е значение. Има и Цур, който качва по-нередовно. Това не е значение, така. Днескашната тема ще бъде за НВО-то за 7 клас по български език. Да, когато го правя това видео, седмокласниците, като мен, са направили НВО-то по български. И всички може да се съгласат колко малумен беше текста за преразказване. Това е най-главната тема в момента. Другото на заден план. Важно е това по дяволите за здание. Кой го е написал? Искам да знам кой го е написал. Първо пише за миналото. Не, моя грешка. Първо пише за настоящето. Втория абзац вече е за миналото. Третия абзац са връщане на настоящето и четвъртия за бъдещето. Не знам кой решил да го направи така. Малумно, криво, насрано, както и да. И да, Асен, отличника по история. Той е убавец. Така, накратко мога да го преразкажа за тези, които не са 7 клас и не са били на матурата. Аз че се е готвил цяло лято, даже от началото на 6 клас, за някакъв изпит по история, който е бил на 2 октомври. Както и това не е толкова важно, кое е бил. Готвил се много, цяло лято не е излезал от тях, дърти, пърти, ала-бала, знам, че мога да го прочете, но съм сигурен, че ще го мързи. Цяло лято не е излезал от тях, само до библиотеката си вземе книгите за четене и научил всичките дати, хора, еди какво се и що си свързани с историята на Рим. Да, Рим. И на това мога да го нарека, то не е НВО. На този тест, който получи най-много точки, получава 2 билета до Рим и една позлатена, не корона ми... като върба. Една секунда. Добре, казваш, че такава върба в момента у нас нямам, но това не е значение. Така, знаете ги те върбите, които ги слагаме за Великден. Много съм прост, знам, извинете. Така. Но просто позлатена. Венец, да. Позлатен венец и 2 билета до Рим, както вече казах. Учил си, нали, нашия Асенчо. Буквално така се казва Асен. Преспокойно му викам Асенчо. Асенчо, така. Учил се нашия Асен цяла година-две. Не спирал да се хайпва толкова много за този тест, че ще получи максимален брой точки. Да забравя държа микрофона пред мен. Че ще получи максимален брой, ще стои пред Рим, Колизеум, мала ти, бала ти, там какви ли още не глупости. Да. Става време за изпита, 2 октомври вече, но той деня преди 2 октомври не може да заспи. Отива, нали, сяда си, трепери от радост даже, получава теста. Мога да кажа, че Асенчо е зубър, но ако в момента излезеш и видиш някой се казва Асенчо, най-вероятно ще или циганин, или някакъв дето брат няма петля да се усмихне. Нищо лошо към Асен, може да има някой качествен Асен, но масово в момента Асенчо викат на циган. Така. Така както казвам, Асенчо е отличник, даже може би супер и няма да излезе от тях да играе в футбол или нещо, ами ще чете цяло лято заключен в стаята си. На теста си прави всичките задачи в рамките на 20 минути, а това е нещо като външно оценяване, защото е някъде... Всъщност не е външно оценяване, не знам какво е. Просто някакъв тест. Където той го прави за 20 минути и има още час и отгоре, в който той има да го прави. Тръгва да си предава теста, но някакво момиче. Няма име. Само знаем, че е високо и
черна коса. Име няма. Вика госпожата или господина е също не уточниха за помощ. И тя в рязкото си ставане, не знам защо става, тества и с отгоре пада до крака на Асенчо. Разбирате ли за какво става въпрос? И той е отличник, нали? Взима теста да й го подаде, с отговори да й го подаде, вижда, че на 18 задача, ще казваш ли вижда на 18 задача, че тя отговорила различен отговор от неговия. Той си казал, няма за какво се притеснявам, дъра-бъра, аз съм отличник, аз учих цяло лято. Така. Връща и теста и е така небрежно си оглежда неговия тест. В един момент се замисля, ами какво ако тя е с правилния отговор, аз съм с грешни. Там минава известно време, да, в момента ви го разказвам целия, но по малумен начин, че всеки да ме разбере. Стига пи то сок. Така, дава си... така, гледа си теста, оправя там, нали, решава, че всъщност ще оправи 18 задача с отговора на момичето. Нали, оправя го, въпреки че се чуди 100 години дали да го оправя, но го оправя. Дава си тест. Една седмица след това, като са решавали какви да са, така като са решили кой трябва да спечели билетите и венеца, са казали името на Асен. Асен печели! Поздравления! И Асен се радва много. Той не може да спре да се радва. В смисъл, бах ти радост има някакви. Вижда хората. Той е на първо. На второ място е чернокож. Чернокосото момиче. Демек това момичето, което от той е преписал. И остава хипер тъпо, брат, че е преписал на някакъв тест, че е преписал на някаква задача, която задача е коствала половин точка, т.е. с половин точка над това момиче. И ако не беше преписал, той ще да е на второ място и нямаше да получи това. Стига пи то сок. Което трябва. Та. Момичето се тая, не е грижа, но Асенчо си му става много тъпо. И едно дяволче, едно дяволче отвътре му излиза. Вътре в тялото и му говори. Какво се притесняваш, брат? Това е само... Нали ти печелиш? Какво та бърка? И тогава Асенчо си вика, ама то няма смисъл. То не трябва да печеля, трябва тя да печели. Аз печеля неправилно, нали смисъл? Аз приписах от нея. Дяволчето му казва, някакво се плашеше, то ти заслужаваш победата, смисъл ти цялата година се труди да мога го направиш това. Цялата година учи, ама учи кът за световно. Така. Да, в момента знам, стоя и обикалям 2-3 крачки, смисъл ако си бях сложил шумник, сигурно ще да направя 10 000 крачки само за това малумно видео, но както и да е. Той продължаваше му става хипер тъпо, че не заслужава той победата, ами заслужава момичето. Но все пак, дявол продължаваше да му казва, не се притесняй, ти си победителя, не те бърката. В един момент Стига пи то сок. нашия Асен решава да отиде до залата, където са оценителите. Сега го нарича залата за оценяване. Така, много. Залата за оценяване. Той отива вътре и казва на оценяващите, че всъщност не той трябва да получи наградата, ами тая. Да, може да измисля някакво име, но няма значение. Тя заслужава наградата, не Асен. Тогава съдиите решават, че всъщност наистина трябва да е така и дават билетите и венеца на Марийка. Писне просто чернокосата.
продават билети на Марийка. И Марийка отива в Рим. Всичко топ. Отива си в Рим, нали? Алати балати, получава венец. Но защото и на нея и става много приятно, че Асенчо си даде наградата на нея, тя му купи венец от Рим. И това беше първото нещо, което тя купи от Рим. Разбираш ли, те дори не са гаджета, те сигурно даже не се познават. Но просто е така. Венец за Асенчо. Тогава си викам, добре, окей, добър човек е, не е егоист. Не е егоист, окей. Но сега се замислих и преди малко ми излезе в TikTok. Защо по дяволите Марийка не взе и Асенчо със себе си в Рим? Нали, получи два билета. Преспокойно можеш. Но може би защото тези два билета са за нея. И за нейн родител, защото е 7 клас. Ма хубаво това. Сега или да изгасва? Та, какво това? Пак можеш да вземе аз. Хем и двамата шаха са доволни. Хем и двамата шаха да пустят на Рим. И все още ми е интересно. Кой го направи? Миналогодишният изпит не е бил по български език. Също имаше малумен текст за преразказване, който беше 30 пъти, не знам защо показах 5, по-зле от този, така. Но не, че този е много добре. В смисъл, имал съм и други текстове за преразказване през цялата учебна година, които са били кой знае колко по-смислени от този. Ама вече наистина, то миналата година кърти. Направо ще ви го позная тук. Урок по японски. Разказ от Виктория Бешлийска. Приличат на японци, почушвам на татко, докато оглеждам 4-членното семейство, което се отправя към игрището на хотела. Чужденецът отговаря на любопитния ми поглед с кимвани и аз мигом дръпвам качулката на якето си, за да се скрия. Сигурен ли си, Антони? Ме пита баща ми. Вече 7 години ходя на уроци при господин Гоко. Разпознавам ги. Всичко започна, когато на 6-тия ми рожден ден получих детска книжка за приключенията на едно плюшено зайче, в която имаше нарисувани японски иероглифи. Тайнствените красиви знаци ме заплениха. С часове се взирах в тях, рисувах ги и повтарях, че искам да знам японски. Един ден татко се върна от работа и въодушевено ми каза: Тони, намерих учител по японски. Утре е първият ти урок. На следващия ден се запознах с господин Гоко. Живееше недалече от нас и беше възрастен. Разбрах го, защото вървеше бавно, с леко приведени рамене. Домът му, спретнати светъл, се състоеше само от една стая. На прозореца бяха сложени 10 саксии с причудливи цветя. В средата на стаята имаше ниска масичка, на която провеждахме уроците. Нямаше столове и човек можеше да седне единствено на земята. Държеше книгите си на пода, подредени до стената. Господин Гоко ми разказваше приказки за самураи, заедно учехме думи и пишехме иероглифи. Когато се затруднявах, той се шегуваше, че японският език изисква да му бъдем посветени с всяка гънка на мозъка, тялото, че дори и на дрехите си. Мама и сестра ми Ира влитат във фоайето на хотела
и развълнувани викат: Тони, навън има семейство от Япония. Ела да се запознаеш с тях. Аз не обичам да се срещам с нови хора. Не знам какво да говоря. Всички се втренчват в мен, задават въпроси и се чувствам като на изпит. Поглеждам към татко, дано ме спаси от неудобството, но той ми прави знак да идем заедно. На игрището японското семейство ни посреща усмихнато. Родителите ми заговарят с тях на английски. Децата им, две момичета на възрастта на Ира, си говорят с нея на измислен език и се смеят. Колко лесно е да си малък и да не разбираш нищо. Тогава сякаш знаеш всичко. Татко ме насърчава да кажа нещо на японски. Искам да се представя, но от устата ми не излиза и звук. Коремът ми се свива от страх, че ще се изложа. Хайде, Тони, кажи нещо, настоява мама. Но аз не успявам. Нахлупвам качулката и засрамен избягвам към хотела. Просвам се на леглото в стаята. Когато нашите се прибират, аз се правя на заспал, но не мигвам цяла нощ. Скрит под завивката шушна всичко, което 7 години сме повтаряли с господин Гоко. Иска ми се, ако отново срещна японците, да ги заговоря. Бих се срамувал повече, ако господин Гоко узнае, че съм се изложил. Сутринта отново виждаме японското семейство. Към нас приближава мъжът и аз се вцепенявам. Когато очите му срещат моите, той повдига любопитно вежди. Вероятно очаква да отвърна на поздрава му. Бързо нахлупвам качулката си. Тогава мъжът се усмихва и сякаш казва: Не се притеснявай, разбирам те. В този миг се случва нещо странно. От устата ми започва да се нажалват. Звучат сухо и насечено. Здравейте! Аз съм Тони и съм на 13 години. Приятно ми е да се запознаем. Как е вашето име? Родителите ми ококорват очи, а лицето на японеца грейва. Той прави поклон и на свой ред се представя. Когато се опомням, се усмихвам. А ако беше тук господин Гоко, сигурно щеше да каже, че не аз, а качулката ми е проговорила. Така. Тъй, както разбрахте, наистина е малумен. Но не само той, ами и то, който от тази година беше, също е много малумен. Както и да. Не е това въпрос. Въпросът е защо аджеба не решихте да викнете някой, който се мисли поне за поет и може да пише хубави неща? Ами някакъв маняк, дето е с IQ-то на моето IQ, с моето IQ, ще седне, ще помисли 20 минути за какво да се разправят текста, ще види братчеци Асен, ще се сети, че това е отличник и ще напише там някаква тъпотя. Защо? Толкова ли не можахте да викнете някой поет? В смисъл, в момента живеем във времена, където няма поети. Така. Добре, някой, който има малко повече акъл. Стегайте се, маняци. Вие контролирате цяла България какво да прави и пак имате по-малко IQ от мене. Сега стих и друго. Матурата за 12-ти клас тази година, текста за четене, не за преразказване, беше направен от шибан AI. AI го отричаше това.
го отричаше това. Но всички по дяволите знаят, че това е направено от AI. Защото думите бяха написани все едно, си говоря с GPT, Мон ги мързи, както всеки знае. Какво като е създаден AI, брат? Това не означава, че трябва да правиш тест с него. И то, да е някакъв там мишав тест за едни 5 пишлемета, добре. Ама ти го правиш за всички 12-класници в цяла България. Не е там за едни 20 човека. Тъй, че да, главната тема за днескашното видео беше, че Мон са сопове, че аз също съм соп, но все пак говоря това, вече 15 минути има заболя гърлото. Но както и да е, бъдете здрави, абонирайте се за канала, пишете в коментарите. Пишете, защото може нещо хубаво да ви се случи, но пишете в коментарите какво искате да бъде следващото видео. И не ми казвайте Geometry Dash. Не, няма да играя Geometry Dash. Бер. Няма да играя Geometry Dash. Разбрали. Хубав ден!